Ако искате да прескочите въведението, техниката за облегчаване на симптомите на тендовагинита започва ето тук. Опа! Как сте, бе? Бая време мина, още действаме с ремонтите по къщата. Каза се, че подценихме малко работата. Като започнахме, се надявах до година, т.е. 2025 да мога да продължа с проекта. Но така като гледам, може и това да не се случи. Нещата отиват по-към строение на работилница през 2025, ама както и да е. Няма да губя време в обяснение сега, а по същество. Дойде ми идейка за ново предаване. Ще пускам кратки видеа с мъдрости, които смятам, че биха били полезни и за разни други диваци като мене, които са захванали с работи, от които нищо не разберат. Предаването ще се казва TNA от Tips and Advice. Да започвам с епизод 1, който се казва как да се справим с тендовагинита за минути. Малко предистория. Когато започнах да шпакувам топлоизолацията, забърках материала доста гъст, поради незнание, в резултат на което ми се наложи да натискам умерено до силно с маламашката при нанасенето. Стената, която шпакувах, беше относително голяма за човек без опит, 25 квадрата, но се справих. На другия ден обаче, като се събудих, кутрето и безимения ми пръст не искаха да се разгъват. Беше доста странно чувство, колкото я се опитвах, не успявах да ги разгъна, докато не си помогна с другата ръка, при което се усещаше остра болка и нещо като прескачане тук на възглавничките в дланта. Не ми беше трудно да се самодиагностицирам. Няколко търсения разбрах, че имам стенозиращ тендовагинит или trigger finger. За лечението пишеше, че можело да се мине от само себе си, но ако не отмине, единственият вариант е операция. Пробвах всякакви видове упражнения с припъзване, метода с лъжицата, масажи и така нататък и нищо не ми помогна. Един ден съвсем случайно открих метод, с който симптомите ми изчезаха мигновено. Тук все пак е важно да отбележа, че това не е лек, а просто начин за отърваване от симптомите, което беше достатъчно за мен. Ето демонстрация, какво представлява тендовагинита. Свивам пръстите и последните два не искат да се разгъват. Трябва да положа голямо усилие, за да ги разгъна. Понякога се налага да се помогна с палеца или с другата ръка. Техниката, която открих, започва в това положение. Разгънати пръсти, след което започвам да свивам ръката на юмрук. Но много, много бавно. С скорост, с която почти не се личи, че има движение. Оставям го целенасочено, без да забързвам, за да добиете представа за истинската скорост. След като свия ръката на юмрук, стискам здраво, колкото мога, за около 5-10 секунди. След това започвам да разгъвам със същата скорост, с която свивах преди малко. Трябва да стискам пръстите един към друг, докато разгъвам, така че да бъдат стегнати през цялото време. Това е особено важно. След като разгъна пръстите изцяло, ги разпъвам до край по този начин няколко пъти и готово. Вече мога да сгъвам и разгъвам пръстите без да щракат и без да боли. Това при мен работеше до следващата сутрин, когато трябваше отново да направя това упражнение. В редки случаи ми се е налагало да го правя и втори път в същия ден. Сега са минали около 8 месеца от тогава и състоянието ми се подобри значително от само себе си. Все още стримам някакъв дискомфорт при разгъване на пръстите, но бързо очумява, без да се налага да правя дори и това упражнение. Надявам се това да помогне и на вас. Аре!